В едно от последните издания на предаването Кръг квадрат, социологът Андрей Райчев направи директен паралел между Васил Левски и Ахмед Доган. Ако бях чул това като младеж, щях да изригна в негодование. Признавам, и сега ме жегна това сравнение. Но в действителност то не беше сравнение между двете личности, а паралел. Райчев искаше да каже, че за българските турци Ахмед Доган е идол и освободител в съзнанията им. Доган е, меко казано, спорна личност в българската политика, но едно не можем да отречем. Никога не е имал наглостта и безочието на Делян Пеевски. Доган е човек, който бил терорист или не, то се е борил за своята кауза по най-фанатичен начин през годините на тоталитарния режим. На един уличен жаргон бих казал, че си е заслужил пагоните. В крайна сметка той беше предаден от голяма част от собствените си, като леки жени или директно казано като проститутки, за пари, от страх, от малодушие и сребролюбие. И ако Доган е като Левски за българските турци и за части от други малцинствени групи, то Пеевски е един плитък олигарх. Всеки път, когато видя образа му, се сещам за книгата "Маминото детенце" на Любен Каравелов. Така де, на 19 години Доган не е бил шеф на корабостроителница, купена му от мама и татко за рождения ден. Преди години в интервю Васил Божков определи Пеевски като излишно демонизиран. Аз обаче не мисля, че той е излишно демонизиран. Напротив, ако не беше трагикомичен, бих го нарекал демон. А Ахмед Доган демон ли е? Не, но може би е джин. Да, джин, т.е. зъл или поне немирен дух, в каквито мюсюлманите вярват. И ако някой е бил излишно демонизиран през годините на прехода, понякога ненужно, непремерено и не на място, това е именно Ахмед Доган. Човек борил се, лежал по затворите и превърнат в мъченик на своята кауза, който накрая е предаден от своите. Сюжет стар колкото света.